Здравейте хора, аз съм Ева и днес ще играм на една игра, която не знам името, но в тази игра се говори за една маймунка, която се катери по... Да, сега просто сами ще видите. Всъщност почна от начало. Нещо, таблица ми се бъгва. Вау! Какво? What? Знам. Имах толкова много неща. Просто. Имах толкова много пари. Уау! Отврат! Как може? Просто си... Да видим сега... Нещо... Да. Буквално... Хайде, просто не да се бавиш, действай. Хора. Толкова много пари. Имах толкова много животни. Сега искате да ви направя една много яка изненада. Гледате ли сега? Представете, гледай. Я. Ще направя богата. Гледайте. Не мога да спря. Водопад. Водопад. Вижте. Пари се сипят от небето. Няма да ги събирам, просто ще си ги хакна и... Това бях го направила на 21 май. Да, на 21 секунди. Трябва да спечелите пътя звезда, за да мога да участвам в онова. Малко трудно ще стане. Добре. Спечелихме, не видях какво да беше. Не съм за 20 стотинки, но все пак някакви си пари. Все пак и 20 стотинки помагат за много неща. Имах половината животни, обаче имах и звездичката. Сега като събера всичките, би трябвало да ми излезе и ново представление и да си го открия. Да си ги събера, нали, и да получа. Много кефе. Така. Не! И ето, че продължаваме да играем. И сега някъде влизам да видим тук. Моят рекорд беше 21.
Какво? Това е бебешко от хора. Как 33? Моля, ще го мина. Това е бебешко. Вижте, това ли му нарича трудно? Това да не е трудно, вижте. Съм почти на края. Пак той 23 минути. Не поставя колко толкова е било трудно, явно дълго. Да, аз не успея да го мина. Това не се нещо много трудно. Да, те не са много трудно. Значи само мина с по-малко. Окей, аре. Ще бъдеш супер бързо и така. Така бързо. Бум, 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 бум. Оп, бум. Да. И хора, сърцата ми спяха, но си взеха новички. Сега продължаваме. Ох, така съм се бавя. Ето ще падне между сърците. Знам колко е толкова трудно. Седям едно друго животно накрая. Не. Почвам да изпя стенки, няма да гледам повече кипчета. Имам доста приема. Така. Като ще организация. Хора. За да е досъци. Аз много за да съм. Какъв е вода? И хора, ето че продължаваме. И те нека да почваме. Ще продължа са нагоре. Това не е в бързината, защото там е по-красиво, тук е заверщина. Заверщина. Страхотия, ужасия. Да, ясно топчето и го изстрелвам и ето кръга. Лоп. Бум. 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 Все ще се живем. Калинка малинка. Калинка малинка. Бързо! Рекордът ми е бил около 1000 почти. Тъй, че... не точно 1000, в едно друго ниво рекордът беше 1000. Да, не е рекорд с 2. С 2, направо с 2.
Супер вау, изплаших се. Ей. Добре, нека да се върна. И това ще бъде към края на епизода, защото ще е супер дълъг. Не искам да е супер мега дълъг, защото искам да ги правя. Това часа. Това ще бъде от този клип. Аз бях Ева и бая!